Пак. Ана, покажи ми, моля ти се. Покажи ми колко си добра. Моля ти се. Моля те. Ана, Митя. Ана, не се предавай, Ана. Ана, ние сме от J&J. Ана. Браво, Ана. Браво. Така, браво, Ана. Браво. Метлата. Ето, изпусна метлата. Сега Митята ще иска... Митя. Ще изпусна в кадъра. Мали, спием дурници! Ани за маски! Не може да ми тя поливе с маски! Браво, Митя! Браво, бати! Чакай, сега не ме притеснявай! Митя, не мога да те фана в кадър! Първи епизод е почне. Майка ме да се кара звуковите ефекти, от типа на тук. Си само от бате епа. А той, защото това цялото наше е пак, бе. Не, това като на театър, браво! Тук трябва да зумваме. Край на първо действие и сега по-скоро, бе. Между така ще изглежда Star Wars, да видиш нещата. Я дух! Основната реплика е я. Я дух. Филмът е само японски. Я дух е велика самурайска реплика, която изразява сила. Да. Я дух. Върнам се тук, имаме различна сцена. Японист дух. Шупи, дупи и край. Витието трябва да не е яки с нещаби. Да, особено като е бяло. Абе, изплашвам се. Сара закъпи за гъза. Сара за гъза. Аз не лежавам.